Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. Първа серия, продължение на първа серия. Понеже в първа серия ви показах как да фанете буквичката ла. Само ще ви кажа, че буквичката ла някъде ще види изписан като ЕМ. Той ми каза Колю Керкинето, защото може да пише. Аз мога да чета. Той ми каза, че се пише ЕМ. Обаче аз се чета ам, обаче тя се изговаря ла. И така, сега ще ви изкарам една песен, в която държим буквичката ла и що я държим, за да свикнем с нея. По-нататък ще изкарам първи куплет. И по-нататък ще ви науча на други работи. Много е важно да дрънкате некадърно и да изтървате ритъма, за да ви подхожда на това, че пеете фалшиво. Да има благозвучие. Ето така. Ако някой смята, че може да го прави всичко правилно, напуска моите уроци и отива при някой майстор да го учи както трябва. Хайде! Ся! Опа! Аспа! Млад камелар води става камели. Ся! Една камела се отделила. Не отива, какво ще прави, никой не знае, бе. Ся! Стома! Ус! Назад, моме камело! Ей, ся! Къде пикаеш, мол? Курво! Камело! Ма той да ти е центъра на Старата Загора, ма! Ся! Разтревожен, камеларят запя. 9 камили на баща ти водя, айше. Да си да мокна тетрадка. 9 камили на баща ти водя, айше. Ся, опа! И сега. Айше. Но припева и друго, всичкото ще го научим след като ви преподам следващите пиянски гами. Чао!